събитие. От моя колега Митко Канията имаме удоволствието да ви представим най-новия ни ключек, който се казва Каладжийски мерак. С този ключек искаме да поздравим всички каладжии на цял свят, но най-вече нашите приятели. Това са Гошо с фирма Коста Тенчев. Здраве! Фирма Стани богат, Колю красивия. На здраве! И Лазар с фирма Хит. Здраве! Желаем весело прекарване на всички празници, за коледни, новогодишни и приятно слушане.